Живея просто. Обичам щедро. Усмихвам се често. Желая само от сърце. Емоциите са това, което ни прави обикновени хора. Обикновени, но и уникални. Всеки ден разделяме вниманието си между семейството, работата и новините. И доста пъти не ни остава време да направим куп неща, за които сме си мечтали. Неща лично за нас. В празничните дни направете най-прекрасния подарък за любимите си хора. Бъдете с тях. Защото единствено така ще усетите онова, което ви прави силни и уверени в себе си.